покажа ларците, защото все пак трябва да ги покажа. Аз съм казал. И ето ларц екип, ларц енчант, ето го ларц екип, тук са хората от екипа. Аз съм Black Hacker, забравих да кажа. И сега ще ви покажа ларцовете. Ларц XP, това е ларц XP. Да, знаете, и тук вече има Hard Jump, Medium Jump и Expert Jump, Medium Jump и Easy Jump и така. И ще покажа другите ларпове. Ларп PvP, това е да си знаеш само да оцеляваш. Това е ларп PvP, понеже няма много памет. Покажа бързо, просто се биете, знаете. Голямо тук Jump евента, това там на евентите и лабиринта си ги предполагам. Ларп Glitch. Готин е сървъра и мисля това да бъде клипът. Аз съм Black Hacker, не забравяйте да харесвате клипът, да коментирате, влизайте в сървъра, наслаждавайте се и това беше от мен и до